няма противоречие между Националната стратегия за противодействие на корупцията и внесения законопроект от името на Министерския съвет. Подбрани цитати от стратегията няма как да вкарат съмнение, че това, което правителството в момента предлага като законопроект, противоречи на самата стратегия. И това бе достатъчно дълго и продължително обект на дебат в Консултативния съвет за национална сигурност. Да, безспорно, след като са събрани данни, когато има информация, когато е разкрито наличието на схема, която води до корупционно престъпление, фокусът безспорно е срещу и върху разследването. Точно заради това предлагаме ние това разследване да се осъществява от магистрати, каквито са следователите и които са част от независимата съдебна власт. Искате да кажете, че следователите могат да се влияят от политиците, било то от парламента, от Министерски съвет или по другите висши етажи на властта? Категорично липсва такова противоречие и в нашия законопроект. Фокусът е върху разследването, но докато се стигне до разследването, трябва да бъде извървян немалък път, да се събере информация, да се проверят декларациите, да се установят факти и обстоятелства, взаимовръзки, да се разкрият наличието на факти и данни за потенциални такива престъпни дейности, бих казала корупционни, не, а точно специфични корупционни, и едва тогава частта от съдебната власт, която се занимава с независимо разследване, те да осъществят без влияние на политически лица едно действително обективно, вярно разследване, което да даде годни доказателства на обвинението, за да може това обвинение да издържи в съдебен процес и да се стигне до осъдителна присъда.